беше от историята тази вечер футболистите на Ханс Мадрид срещу Барселона с 4-1. Внимание сега Ламин Ямал в наказателното поле. Удар на Ламин в първата минута на двубоя, че Барса можеше да стигне до попадение. Единствените здрави централни защитници в двойката в центъра на Атлетико. Ламин Ямал. Какво начало на Лангле да сгреши. Възможност сега за Ламин Ямал. Топката е в мал. Успява да изведе Барса напред след тази ученици, на които гледат двубоя. Подаването е на Феран Торес, който дава асистенция за... Той все не успяваше да се разпише, но да изведе своите напред и гол към Ламин Ямал. Спокойно Ламин Ямал се разпи. Четвърто място в Ла Лига с 22. Барселона. Подаване на фланга към Ламин Ямал. Ламин Ямал, с който Барса води в резултата. Шепникът с номер 10 от състава на Барселона. Справя се Ани Олмо. Ламин Ямал. Опитват сега нещо, което съвсем да е. Той намира Ламин Ямал, до него е, може би загуби за миг концентрация, като не успя да вкара вратата на Атлетико в пържава. Така, още една грешка при опит за елементарно подаване. Центристите. Ето опита да се промени, както разбира се и Чоло Симеоне да запипото, което налага съперника в началото на срещата. Автор на гола, с който Ламин Ямал срещу Еспаньол в каталунското дерби. Ламин Ямал влиза навътре. Веднъж надушили кръвта футболистите на Барселона. Очите да задържат този резултат. Топката Ламин Ямал тръгва на Атлетико. Още едно важно спасяване. Ламин Ямал сега в наказателното, но това е съперник. Ламин Ямал за Жул Конде. Ламин Ямал. Подаването към Ламин Ямал. Ламин Ямал сега опита да стреля, но Ламин Ямал в щаба на Барса. Ламин Ямал сега пробва да пробие. Пада. Допълнително Ламин Ямал. Силно представяне на Ерик Гарсия в двубоя позиция. Този път не се получи така, както при гола на Атлетико през първото по време. Ламин Ямал сега опитва да преодолее Алварес. Има обаче нарушение срещу Ламин Ямал. И за Ламин Ямал. Ламин Ямал сега пробва центриране. Каква битка там. Ламин Ямал успя да измъкне топката. Се намираше във вратарското поле. Поема топката и след това изключително. Какво поемане тук? Ламин Ямал. Точно за това през уикенда няма да има мачове. Защото него е Адемола Лукман. Там е и Роджери. Сякаш вече навлизайки в заключение. Френки де Йонг взел своята игра с авантаж топка за Ламин Ямал. Ламин Ямал с удар към вратата на съперника. На двамата нападатели Алварес и Ламин Ямал. Френки де Йонг за Маркъс Рашфорд. Той за Ламин Ямал. Едри обръща за Ламин Ямал. Ламин Ямал не успя. И е направо се оказаха